Започни на чисто с Начисто. Консумативи за професионална хигиена. Начисто.бг. Добро утро от AgroTV. Часът е точно 5 полюна. Слънцето ми е на мен да изгрей. Вие гледате нашия сутрешен блок. Гости на блока са бай Георги тракториста и бай Мишо комбайнера. Времето горе-долу става. Обаче ще има така, като гледам тази хубава реколта ще има. И времето горе-долу бива. Щото и да не бива, пак трябва да го оправим този блок. Няма, сутрешния блок трябва да върви. Така, блока до 12 на обяд трябва да се изоре. Сваляй декорите, сваляйте всичко. Музика работи, всичко работи. Слънцето галба-галба да изгрее. Пено да нахрани свините, че се забавя тук на обекта, голям обект. Аман до обяд да се изобава с пъчика. А пъчика е там у доматите. Айде да се мятаме. Айде мятайте са. Довиждане от сутрешния блок. Аз бях водещия на сутрешния блок. Довиждане. Айде амен. Галба, абакалам на един път сега да го имаме. Ще вземем всичките абакалам по един ред, ще вземем и ще го изорем сутрешния блок. Айде.